през стартовата треска на двамата претенденти за шампионската титла, пояса на България, предоставен от Българския професионален боксов съюз. След 10 прекрасни, атрактивни и мъжки сблъсъка, дойде време за най-интересния, най-важния и надяваме се най-красивия двубой за тази вечер. Срещата ще бъде 10 рунда по 3 минути. Моля състезателите, ако са вече наблизо, да се подготвят. Виждам в ръцете на Даниел Дамянович от ProBox Promotions шампионския пояс. Съдията Венцислав Николов проверява каратите. Ако има някакви залози, имате още минутка, за да ги направите сега. След това може да продължите в казиното. Тези аплодисменти сигурно са за хотел Интернационал, нали така? И за любезните домакини, перфектната организация. Още веднъж да похвалим и супервайзора. Мъжкото момиче, което се справи перфектно, госпожица Евгения Петрова. Българския боксов професионален съюз с президент господин Камен Пенков. И вече може би дойде време за това, което ни събра на дъждовниното Черноморско крайбрежие, Златни пясъци и Хотел Интернационал. Моля рефера на ринга Венцислав Николов да заповяда. Той ще има удоволствието да бъде съдия на сблъсъка, в който синия ъгъл, моля посрещнете с аплодисменти претендента тази вечер. Това е Ангел, подсказват ми тук, Емилов! Че ще бъде горещо на ринга е ясно, защото сега в червения ъгъл ще поканим шампиона България за професионалисти Йосиф Панов! Пепелянката! Гости навън може да е зимен студ.
Тук обаче температурите се повишават. Блясъка на шампионския пояс също. Главният организатор Даниел Дамянович също е на ринга. Изненадват ме. Добре, че си махнах сакото, да не се изпъти от напрежение. Искаш да кажеш нещо? Здравейте на всички ми. Много се радвам, че има толкова много публика. Даже с колегата Васко Алексеев, с които сме организатори, тази вечер нямаше къде да седнем. Не знам дали са ви харесали тия срещи до сега, но мога да ви уверя, че комбинацията ви предстои. Има двама забележителни атлети на ринга тази вечер, Ангел и Йосиф. Сигурен съм, че и двамата много желаят да спечелят този пояс, въпреки че Йосиф вече веднъж го е правил. Така че най-хубавото предстои. Благодаря ви. Благодаря на цялата публика, на всички участници. Не искам повече да бъда срещан. На дамата привилегията да държи пояса и след това най-добрия, най-заслужилия победител е тази вечер да го спечели. Сблъсъка ще е в сини ъгъл. Виждате претендента за титлата. Моля, аплодирайте състезателя с лично тегло 69 кг, 900 грама, 176 см. В актива на професионалния ринг до момента той има изиграни точно 40 срещи. Като само 12 от тях на територията на България, от които има спечелени 8 двубоя, 6 от тях с нокаут. Аплодисменти за Ангел Емилов в сини ъгъл. След като имах честта и удоволствие да гостува в моето студио, всичко знам за състезателя в червения гол. Но ще чета внимателно, защото статистиката е впечатляваща. Това е състезател, който няма нито загуба на територията на България. Боксьор в невероятната серия от 16 поредни победи, 10 от които с нокаут. В актива си има само 3 записани загуби на мачове, проведени в Англия. Като последната така в далечната 2015-та. С лично тегло абсолютно същото. Точно 69 кг и 900 грама. Висок 175 см. Силни аплодисменти и подкрепа за действащия шампион на България професионалистите Йосиф Панов Пепелянката! Моля сега за инструкции от страна на главния рефер на ринга Венцислав Николов. Не всеки ден ви се полага да играете за титла. Направете шоу за всички, които ви гледат. Слушайте моята команда и спазвайте правилата. Успехи на двамата! Аплодисменти! Моля преди началото на двубоя всички да станем прави, да чуем химна на България. Нека One Winner, One Belt, вози на програмата
Да започне сега. Най-очакваният матч за вечерта. Йосиф Панов срещу Ангел Емилов. Враждата тръгна от спаринг в залата на Академик преди 3 седмици. Тогава се биха в 6 рунда. И след като приключи спаринга, Йосиф Панов и Ангел Емилов си казаха, че ще се срещнат и на големия ринг. Време е за битка. Емилов беше много надъхан. Каза, че Йосиф Панов не е нищо особено и ще го докаже тази вечер, като му отнеме титлата. А пепелянката заяви, че ще затвори устата на Ангел Емилов. Приказките приключиха. Време е за екшен. Ляв прав на Ангел Емилов. Той нанесе първият удар в матча. Много повече опит има Ангел Емилов с 40 матча за гърба си. Пепелянката играе 22-я си двубой при професионалистите. Йосиф Панов хвана в клинч Ангел Емилов. Размяна на леви прави. Дясно круше, след това и удар зад главата на пепелянката. Добър старт за Ангел Емилов. Но пепелянката бие много здрав десен прав в тялото, точно под лакътя. Дясно круше, стовари Йосиф Панов. А публиката веднага се екзалтира. О, какво ляво круше, дясно круше връща Ангел Емилов. Типичен файтър е Емилов. Винаги върви напред, прави шоу за публиката. Един от най-атрактивните български боксьори в историята. Тройна комбинация, дясно круше, ляв апъркът. Влезнаха Емилов, пробва веднага да отвърне. Още едно дясно круше на Йосиф Панов, който миналата година в Пловдив Атлантичният татър направи един от най-впечатляващите нокаути в световния бокс за 2020-та. Тогава просна Муса Гъри, който не успя да стане и трябваше дълго време да бъде свестяван от медицинските лица. Още един ляв апъркът в тялото. Пропусна Ангел Емилов, но Йосиф Панов закъсня с контрата. Дясно круше в целта и веднага се прилепя Йосиф Панов, който прави първата защита на титлата, която спечели в един феноменален матч срещу Стилян Костов и биеца. Все повече подобрява мерника Йосиф Панов, а Ангел Емилов отвръща с ляв прав. Разбита носа на Ангел Емилов. Ляв прав в тялото на претендента. Наведе главата си Йосиф Панов. Беше натиснат от Ангел Емилов. Дясно круше в целта. Емилов обяви, че ще търси победа с нокаут, защото вярва, че съдиите ще подкрепят Панов, защото той е шампион. Десна пъркът в главата. Емилов се опитва да нанаси удари от близка дистанция. О, какво дясно круше на Йосиф Панов, въпрекът в тялото на Емилов, който се хвърля напред. Нанася много удари, но пропуска много дясно круше. Край на рунда. Силно завърши първата част Йосиф Панов. Ще спечели първият рунд шампиона. Но Ангел Емилов доказа, че не е дошъл на разходка. Това е неговият стил. Като кораб-разрушител. Матчът ще е дълъг и тежък, казва Ангел Емилов. Имам битки срещу момчета, които са в топ 10 на Англия и са много по-опасни от пепелянката. И изобщо не съм впечатлен от него. Не очаквам да взема матча по точки, защото Йосиф ще бъде фаворизиран от съдиите, добави още Емилов. Той е шампионът, но всичките му матчове са срещу слаби съперници, добавя претендента. Ще го натисна от самото начало. Не очаквам да избута десятка срещу мен, казва още Ангел Емилов. Йосиф Панов беше изненадан от друго изявление на Ангел Емилов, че боксерът от София го е избягвал. Начало на втория рунд. Паркасен ляв прав на Йосиф Панов. Дясно круше забива плевенчанинът, който е 7-кратен шампион на България при аматьорите в различните възрасти.
Има и бронзов медал от европейско първенство. Дясно круше в главата на Ангел Амилов. Опитва още веднъж да вкара дясното си круше Йосиф Паров. Успява да скъси дистанцията Амилов, но отново беше наказан с дясно круше. Ляв прав в тялото. Разнообразен Йосиф Панов. О, какъв опъркът в тялото. Дясно круше забива Йосиф Панов. Опитва и ляво круше. Още веднъж дясно круше. Успя Ангел Амилов да пласира два удара в тялото. Непрекъснато сменя нивата. Йосиф Панов търси атаки горе и долу. Сега пръкат главата. Още два в тялото. Много е точен Йосиф Панов. Успява почти всяка атака да завърши. Дясно круше е в главата на Ангел Амилов, който за последно се боксира през януари, когато нокаутира Младен Младенов. Боксер, който е на светлини години от класата на Йосиф Панов. Апъркът срещу ляво круше. Десна апъркът в главата, през ръкавиците. Проблеми за Ангел Амилов. Още едно дясно круше. Много са резки ударите на Йосиф Панов. Но Ангел Амилов не спира. Още една бомба, отново дясно круше. Може би станаха около 20 тези чисти десни крушета, които влезнаха в главата на Ангел Амилов за по-малко от два пълни рунда. Десен прав в главата, ляв апъркът в тялото. Още едно дясно круше забива Йосиф Панов. Здрави размени, пропуска с лявото круше Ангел Амилов. Много точен десниачка, този път в тялото. Комбинация завършена с ляв апъркът. Втори убедителен рунд за Йосиф Панов. Опитва се да бие зад главата Ангел Амилов. Крайна рунда. Много силно представяне на Йосиф Панов. Продължава да разнебитва всички атаки на Ангел Амилов. Александър Владимиров във ъгъла на Йосиф Панов. Опитва се да му обясни, че трябва да играе малко повече с левия прав и да върви назад, да изчаква Ангел Амилов сам да се нанизва на неговите удари. Получава се здрава битка, нон-стоп екшън. Хвърля се непрекъснато Ангел Амилов, но за сега трудно намира пробойни в защитата на Йосиф Панов. А плевенчанинът е много ефективен на контратака. Време за екшен рунд номер 3. Ето ги тези леви прави, които Александър Владимиров поиска от Йосиф Панов. Много мощна атака отново на Ангел Амилов, но гардът на плевенчанина беше прибран. Шампионът отвръща дясно ляво круше. Второто беше много по-акцентирано. Още едно дясно круше, ляво круше в главата на Ангел Амилов. Пада гарда на софиянеца. Този път не се получи атаката на Йосиф Панов. Възможност за Ангел Амилов. Атаки в тялото. Пробва и десен апъркът в главата. Амилов влиза с прибран гард, но от най-различни ъгли идват атаките на Йосиф Панов, който елегантно се измъкна с ескиваш. Апъркът в главата. Хубаво ляво круше. Дясно круше над главата и още едно ляво круше. Десен апъркът. Четири последователни удара. Апъркът в тялото забива пепелянката. Сега Ангел Амилов в атака.
Изпадна в глуха защита шампионът. Напъркът с лявата ръка, сменя ръцете, когато продължава следващите комбинации на Йосиф Панов. Добра работа на Пепелянката. Десен прав в главата. Прекрасно дясно круше на Панов, но това шанса на Емилов. Успя да вкара във ъгъла Йосиф Панов и дори му пласира няколко удара. Какво ще направи претендентът? Отнася дясно круше. Йосиф Панов хвана главата на Ангел Емилов. Отново се екзалтира публиката. Ляв прав на Емилов, след това още един ляв прав. Ляво круше. Добра работа на Емилов. Йосиф Панов сега отново е затруднен за втори път в този рунд. Десен прав в целта. О, какво паркът на Йосиф Панов, който веднага прихвана главата на Ангел Емилов. Няма право така да държи. За втори път се случва от началото на срещата. Забави малко темпото Емилов. Дава шанс на Йосиф Панов да атакува. Дясно куше през ръкавицата. Емилов тръгва напред. Ляво куше и дясно в главата на Йосиф Панов. Силни моменти за Ангел Емилов. Край на рунда. Това беше най-добрият рунд на претендента. Изглежда изморен в ъгъла Йосиф Панов. Ангел Емилов също диша тежко. Бойко Карабойко в неговия ъгъл. Един от треньорите в боксов клуб Академик. Дали ще успее Йосиф Панов да издържи при подобен натиск в продължение на 10 рунда и има ли сили претендента да натиска толкова дълго време в тази среща. Много интересна битка, истинско украшение, дерби. Не случайно този матч беше поставен като гвозди на програмата. Оправдава, дори задминава всички очаквания на феновете. Какво ще се случи в четвъртия рунд? Двама от най-добрите боксьори на България, един срещу друг. Йосиф Панов срещу Ангел Емилов. Имаше проблеми в края на предишния рунд. Пепелянката, да видим сега как ще реагира, след като контролираше матча през първите две части. Ще има бонус за самочувствието на Ангел Емилов. Тези удари, които той успя да пласира в края на рунда. Сега отново във въжетата Йосиф Панов, веднага се прилепя. Сваля гарда си Ангел Емилов, това е като покана към Йосиф Панов за атака. Дясно куше в главата на Панов. Прекрасно попадение на плевенчанина, дясно куше, намали малко мощта, с която пуска удари Йосиф Панов. Оле, какво ляво круше! Избухна! Десен в тялото на Ангел Емилов. Сега Панов влиза с главата напред. Добре играе с краката Пепелянката. Показва защо той е шампионът до момента, но Ангел Емилов е много корав. Невероятно количество мощни удари. Отнеси сега забележка към Йосиф Панов, защото за трети път избута Ангел Емилов от себе си, нещо, което не е позволено. В миналото Амир Хан получи две официални предупреждения, които му костваха матч с Ламон Питерсън за подобни прояви. Не точно дясно круше на Емилов, който се само надъхва. Дясно круше. Отново забива Йосиф Панов. Не е доволен Ангел Емилов. Подсказа на Венци Николов, че ударът е бил зад главата. Ляв апъркът в тялото на Ангел Емилов. Ляво круше.
Втората комбинация на Йосиф Панов. Отново навежда главата си Пепелянката. Десна пръкът в тялото. Непрекъснат натиск от страна на Ангел Емилов. Не дава нито секунда на Йосиф Панов да отдъхне, но шампионът показва, че е готов за подобен развой. 30 секунди до края на рунда. Дясни круше, след това и ляво в главата на Ангел Емилов. Много е трудно да играеш в подобен стил Терминатор срещу съперник, който непрекъснато да намира. Апъркът в тялото на Ангел Емилов. Успя да го парира с лакътя. Удари зад главата. Точен беше претендентът. Венчин Николов не се намеси. И край на четвъртия рунд. Заслужена почивка. Раздават се шампионът и претендентът. Тази среща до момента преминава в още по-зверско темпо, отколкото сблъсъка между Йосиф Панов и Стилиан Костов, убиеца, преди няколко години в арена Армеец. Какво ще се случи в късните рундове след подобно темпо? Това е супер полусредна категория. Това не са момчета от категории Петел или Перо. Не спират да се атакуват. Ударите, които нанасят, са с много мощ, с лоши намерения. Пети рунд. Колко бързо изминаха тези 4 рунда. А това е гаранция за качествен бокс. Дали това не е затишие пред буря? За пръв път виждаме Ангел Емилов да изчаква толкова дълго време в центъра на ринга. Йосиф Панов не бърза. Ляво круше в главата на Ангел Емилов. Точно дясно круше. Претендентът в миналото е изненадвал английски боксери, които са били с много по-добър актив от него, при това на чужда територия. Има тежък кудър Ангел Емилов. Дясно круше. Тук Йосиф Панов се удари в камерата и това е шанс за Ангел Емилов. Десна пръкът в тялото на претендента. Не успя на време да се дръпне операторът и с задната част на главата си Йосиф Панов удари обектива на камерата. Отлична пъркът отново на Панов, но Ангел Емилов го поема, сякаш нищо не е станало. Навреме се наведе Йосиф Панов. Ново дясно косе в главата на Емилов. Атака на границата на позволеното, отново ляв апъркът насочен към тялото на Емилов. Ляво круше забива Йосиф Панов, но и получава дясно круше. Нямаше чак толкова много мощ. Поцеле и от двамата боксьори невероятни усилия хвърлят в тази среща. Но и предполагам, че имаше дух, не бяха видени от рефера. Ангел Емилов сега с десен прав опитва ляв апъркът претендентът. Десна пръкът в тялото. Десен прав ляво круше. Какво се случи тук? Не чу командата на рефера Йосиф Панов. Беше с гръб Панов, докато Ангел Емилов можеше да гледа Венци Николов и може би оттам дойде недоразумението. Но при всяко положение тази комбинация беше във вреда на Ангел Емилов. Още едно дясно круше в главата на претендента. Той тръгва напред. Йосиф Панов е във жертвата, но добре се е прикрил. Апъркът в тялото на Емилов. Той също опитва със апъркът и да направи нещо. Успя да намери главата. След това е дясно круше. Ало какво ляво круше. Дясно круше забива през ръгавицата. Йосиф Панов. Край на рунда. Уау, каква битка.
Не, матча война. Усмивки по лицата на феновете, които стават свидетели на нещо невероятно зрелищно. Много добре действа на контратаки Йосиф Панов, но все още не е съумял да нарани по-сериозно Ангел Емилов. Вероятно над 100 тежки точни попадения успя да пласира от началото на матча Йосиф Панов. А ние сега ще навлезнем в втората половина на двобоя. Тук вече нещата стават много сериозни. Уважаеми зрители, до 5 рунд. Резултатът е 50 на 45 точки за Йосиф Панов. Пепелянката! Ангел Емилов е чул много добре какво пише в картите на съдиите, но в неговия тактически план влизаше да играе за нокаут, така че този резултат не е от голямо значение. Не стана много ясно дали всичките карти на съдиите са с този резултат 50 на 45. Или само една. Но едно е сигурно, Йосиф Панов доминира в тази среща и със сигурност води убедително в резултата. Ляво круше в главата на Ангел Емилов. Апъркът срещу ляво круше. Падна малко темпото. Десен в лакътя, но след това дясно круше в главата. Ляво круше на Йосиф Панов. Една много голяма част от ударите на Ангел Емилов се отбиват в гардана, пепелянката. Не лошо ляво круше, опитва дясно круше Йосиф Панов. Ляв въпъркът в тялото. Дясно круше, ляво круше сбива Йосиф Панов. Ангел Емилов изобщо не трепна. Директно продължи с удари. Десен прав в главата на софиянеца, който сваля своя гард. Брутално попадение. Дясно круше. Минутка до края на този рунд. Търси тялото. Опитва се отново да вкара дясно круше Йосиф Панов. Изглежда малко по разклата на Ангел Емилов. Не е толкова фокусиран погледа му. Няма как, колкото и да е корав, тези удари оказват влияние. Има нужда Ангел Емилов да стигне до почивката, да се прегрупира. Още едно дясно круше, което кивна главата на Ангел Емилов. Ляв прав на Емилов. Най-убедителният рунд от началото на матча за Йосиф Панов. Но Емилов не се дава. Дясно круше от къса дистанция. Прекрасно ляво круше на Пепелянката. Той добави и дясно круше. Край на рунда. Става вече много-много страшно за Ангел Емилов. Прекалено чисти удари започва да получава. Йосиф Панов усеща това и вече намали броя на самите удари, но за сметка на това се фокусира върху мощта. Играе с комбинация от 6-7 удара Ангел Емилов. Ето тук едно от най-мощните попадения от началото на срещата. Успя да вкара още едно подобно дясно круше Йосиф Панов. Много добре върви матча за Пепелянката. Да видим дали Ангел Емилов ще има сили, ще има сърцето и мотивацията да направи обрат. Сигурен съм, че го иска. Но поне за момента матчът не се развива добре за претендента. Кой ще си тръгне като шампион на България в супер полусредна
категория Йосиф Панов или Ангел Емилов. Всичко е заложено в тази среща. Кариерата на Йосиф Панов и възможност за Ангел Емилов да направи най-големият удар в живота си и да спечели първа титла при професионалистите. Отново комбинация, завършена с ляво круше. Винаги акцентира на последният си удар Ангел Емилов. Йосиф Панов изпадна в глуха защита. Възможност за Емилов. Ляво круше просида пепелянката след това и десен прав. Обръща гарда Йосиф Панов за кратко. Но веднага се връща в правилна бойна стойка. Не се получи левия прав на Ангел Емилов. Тези десни крушета, които са като криптонит за играта на Ангел Емилов. Непрекъснато го поразяват и спират негови устрем. Коренно различно вече изглежда претендентът. Акумулира се поражение. Вече не е онази машина, която знае само една посока напред и напред. В тялото. Отлично, дясно круше. Ляв упъркът в тялото, но Ангел Емилов с дясно круше успя да застигне пепелянката. Ляв прав. Не се получи лявото круше на Йосиф Панов. За сметка на тази двойна комбинация. Влезе в клинч Йосиф Панов и той е изморен, диша тежко. Отвори устата. В матча срещу Стилян Костов имаше една много сериозна криза. Йосиф Панов самия той каза как се е пресякал. Но това беше матч преди няколко години. Сега вече Плевенчанинът е много по-зрял като боксьор. Дясно круше забива Ангел Емилов. Добро попадение и ново навеждане на Йосиф Панов. Доста забележки отнесе от началото на матча. Ляво круше с изтеглянето, след това и дясно круше. Трайна рунда. Това беше може би най-равностойният рунд от началото на матча. Той беше под номер 7. Остават още само 3 рунда до финалния гонг. Се започва да натежават ръцете, краката. Тежките удари също оказват влияние. На фона на всички останали рундове в този Ангел Емилов изглеждаше напълно равностоен. Отново получи чисти удари, но успя и да вкара няколко. Венци Николов отида до ъгъла на Йосиф Панов, за да му каже, че да играе малко по-чисто, да не държи чак толкова много. Битката се подновява. Осми рунд. Двоен ляв прав на пепелянката. Отнесе един ляв прав шампиона. Ангел Емилов в атака. Успя да се измъкне от въжетата Йосиф Панов и веднага обръща посоката. Влезе с главата Йосиф Панов. Дясно круше на пепелянката. Емилов търси тялото, веднага след това вдига обсега. Не лоша комбинация, макар и парирана от Йосиф Панов. Трябва да разчита на подобни моменти. Ангел Емилов сега вече Йосиф Панов е по-уморен. Не е като през първите 3-4 рунда, когато с лекота избягваше тези атаки. Ляво круше през ръкавицата на Ангел Емилов. Още една левачка. Емилов сега с ляв апъркът. Преди това имаше и дясно круше.
не са толкова експлозивни ударите на Емилов, но като количество се опитва да пуска доста повече. Във въжетата е Панов. Ляво круше на Емилов. Десен ляв прав, браво на Ангел Емилов. Проблеми за Йосиф Панов. Прекрасна десняцка, след това още една на Ангел Емилов. Йосиф Панов приема размяната и връща още едно дясно круше. Десен прав на Йосиф Панов. Дали това не са рундовете на Ангел Емилов? Определено е изморен Йосиф Панов. Протестира претендента за това хващане и да видим сега какво ще се случи. Напълно справедливо официално предупреждение за Йосиф Панов за държане. Получи няколко предупреждения. А, матчът продължава минутка до края на 8-я рунд. Ляв прав на Ангел Емилов. Върна дясно круше Йосиф Панов. Ляво круше забива Емилов. Във въгъла е пепелянката. Не е лошо скиваш на Йосиф Панов. Емилов е в атака. Десен прав и ляв прав. С всяка изминала минута матчът се обръща в полза на Ангел Емилов. Пепелянката е във въжетата. Добра работа. Емилов е много надъхан. Ляв прав, дясно круше. Тежки мигове за Йосиф Панов. Какво ще се случи в края на рунда? Емилов замахва с дясно круше. Беше препънат Йосиф Панов. Арнолд още не е приключил. Браво на Ангел Емилов. Дясно круше. Матчът продължава. Има още 10 секунди. Двамата си седнаха. Трябва да се бият. Рундът не е приключил. Чак сега. Толкова шумно в залата. Двамата бочори изобщо не разбрах какво се случва. Реферът им обясняваше да продължават да се бият. Вау! Рядко срещана ситуация. А положението на Йосиф Панов беше критично. Убедителен рунд за Ангел Емилов. Предишният също може да бъде даден за него. Матчът стана интересен. Не трябва да забравяме, че беше отнета и точка от актива на пепелянката. Само два рунда остават. Какво ли е състоянието на Йосиф Панов? Дали не му свърши въздухът? Феноменално темпо налага Ангел Емилов. Шапки долу за претендента, защото не се отказа, въпреки че отнесе брутални попадения от човека, който направи един от най-впечатляващите нокаути за 2020 година. Готови ли сте за екшън? Дали Ангел Емилов няма да се превърне в българския Роки? Много тежко диши Йосиф Панов дори след почивката. Това е добре дошло за Ангел Емилов. Ще продължи ли започнатото? Софиянеца, ляво круше, след това и дясно. Панов е в мъжетата. Страхотно представяне на Ангел Емилов. Ляво круше. Всички го определяха за аутсайдер, но той показа от какво е направен. Матчът беше контролиран от Йосиф Панов. До 7-я рунд. Там насетне Ангел Емилов. Има предимство. Прекрасен ляв апъркът, който май отиде малко нисичко. Десна апъркът в главата. Много мъжка битка. Един от най-добрите мачове, които съм виждал в България. Двоя ляв прав на Йосиф Панов. Забави малко Ангел Емилов. Дясно круше на Йосиф Панов. Вече няма мощ в неговите удари, но той все пак успява да ги пласира. Емилов отнася десен апъркът и ляво круше. Добър удар на Йосиф Панов. Ляв прав, дясно круше. Десен апъркът в тялото. Загуби инерцията Ангел Емилов и позволи отново на Йосиф Панов да си върне предимството в мача. Минутка до края на рунда.
Тук стана критично в предишната част за Йосиф Панов. Десен прав главата на Плевенчанина. Ангел Емилов сега тръгва напред. Ляво клише, добра работа на претендента. Опитва се да държи Йосиф Панов. Хитър ход, спечели 4-5 секунди. И за среща с ляво клише Ангел Емилов. Десна пръка в главата на претендента. Дни, когато стои далече от въжетата, Пепе Лянката има предимство, но когато Ангел Емилов го натисне, тогава нещата се обръщат. Ляво круше на Йосиф Панов, Ангел Емилов се хвърля. Дясно круше в целта. Ангел Емилов пропусна, но все пак кара едно ляво круше. Битката продължава край на тази част. Дали няма да съжалява Ангел Емилов за пропуснатата възможност в предишния рунд. Тази част беше за Йосиф Панов. Успя да се прегрупира след този, меко казано, труден 8-ми рунд, Пепелянката. И в 9-ти изглеждаше доста по-добре. Остават и само още 3 игрови минутки. Ех, защо този мач не беше в 12 рунда? Може би от професионалния боксов съюз трябва да помислят дали срещите за национални титли да не бъдат в 12, не в 10 рунда, така както е в много други държави. В Штатите, например, в Франция. Последен рунд, мъжка битка, джентълменско поведение. Време е за още 3 минутки война. Йосиф Панов или Ангел Емилов, кой ще си тръгне като шампион на България в супер полусредна категория. Едно е сигурно, победители са всички фенове в залата и всички, които имат шанс да гледат този матч по Нова Спорт. Не се получи лявото круше на Йосиф Панов, Ангел Емилов. Спокотни размери. Бомба в главата на Йосиф Панов. Той връща десен апъркът. Ляво круше в актива на Пепелянката. Емилов притисна отново шампиона. Сваля гарда Ангел Емилов. Опитва се да предизвика Пепелянката, но Панов знае, че води в резултата. Решила да не рискува. И това е правилното поведение в подобна среща, в която всичко може да се случи. Дясно круше в главата на Ангел Емилов. Той го пое и върна 3-4 удара. Десен прав в главата на Пепелянката. Още едно дясно круше вкарва Йосиф Панов. А Емилов е в атака. Ляв прав. Избяга от ъгъла Йосиф Панов. Страховита война. Артилерийските откоси следват един след друг в двете посоки. Минута и половина до края на матча. И двамата свалят ръкавици. Това се казва мъжко предизвикателство. Дясно круше зад главата. Протестира Ангел Емилов, но той се прилепи към Йосиф Панов. В случая сега Пепелянката ляга на Софиянеца и отново Венци Николов му прави забележка. Вече отнесе едно официално предупреждение. Втората половина на матча е абсолютно равностойна. На моменти Ангел Емилов доминира. Много мощни атаки на Софиянеца. Опитва се да влезе на размени. Леви прави на Йосиф Панов. Десен прав, ляв апъркът. Това е на комбинация. Ангел Емилов отново се надъхва. Натиска бутона за стил терминатор и тръгва напред. Отнася дясно круше. Хубаво ляво круше. След това още едно ляво круше. Последни секунди. Още едно точно отклонение на Пепелянката. Невероятно. Както започна този мач, така и ще приключи. Притеснително е
колко здраво се налагат тези момчета. Убеден съм, че всички фенове искат да видят реванш на тази война. Супер битка. Прегръщат се двамата боксьори и сега всичко е в ръцете на съдиите. Какво ли не направиха Йосиф Панов и Ангел Емилов? Доминация до 5-я рунд на Йосиф Панов. Много тежки удари отнесе Ангел Емилов, но продължи да върви напред. И след това в 7-я, в 8-я рунд беше притиснал пепелянката. Едва не го свали в нокдаун. Изглеждаше сякаш шампионът има огромни затруднения, но той се съвзе, както правят големите шампиони. И в крайна сметка успя да завърши силно последните два рунда. Осем на два рунда в моята карта за Йосиф Панов, като свалям и една точка за гостяло за предупреждение. Резултатът от съдиите, ще си позволя един коментар. Смятам, че битката за пояса беше изключителна. Темпо, скорост, красота, удари, равностоен, мъжки, изключителен спектакъл. Смятам, че апогеят на тази вечер си заслужаваше и вашето внимание на публиката. Още веднъж аплодисменти и за претендента. Геле! И за шампиона до сега пепелянката. Който и да спечели, шоуто беше наистина изключително. Най-тежкия, най-мъжкия спорт. Както виждате, и съдиите са затруднени. Дори ще си позволя да кажа, че съдията, рефера на ринга Венци Николов, също беше изключително впечатлен. Той е видял стотици мачове на професионалния ринг. И сега вече само той и аз знаем. И така, в битката за шампионския пояс, категория до 69 кг и 900 грама, след 10 рунда съдиите около ринга единодушно присъждат 98 на 95, 99 на 90 и 98 на 91. Победител Йосиф Панов, пепелянката! Геле, геле, заповядай, заповядай, за теб също има награда, освен това искам тази публика, която оцени твоето мъжество и равностойна битка, също да чуе и твоето мнение. Първо думата на теб, какво мислиш за този сблъсък? Но много съм доволен от този матч и съм доволен от публиката. Йосиф, думата е твоя. В студиото говореше малко, сега е време за повече. Първо искам да благодаря на Ангел за този матч. Наистина след такава пауза ми трябваше наистина корав противник. Той доказа, че в България имаме други боксери, с които може да проспира за напред. Благодаря на организаторите за това, че направиха това добро събитие на това място. На моя тренер за цялата подготовка не сме спирали да тренирам. Много трудно ми беше този матч,
но ето, че си заслужава всичко. Бях около месец по лагери, без да видя моето семейство. И се радвам, че оправдах това за тях. Благодаря на всички пленичани и село Буковък за силната гитка! Надявам се в плен да организираме матч за друг пояс по-престижен. Аплодисменти! Ще има ли хора там? Ще има ли хора в Плевен? Уважаеми зрители, благодаря още веднъж и на организаторите от ProBox Promotions, домакините от хотел и казино Интернационал, на главния рефер Венцислав Николов, още веднъж на шампиона Йосиф Панов Пепелянката, на Даниел Дамянович, на любезните домакини. Благодаря на всички. Струва ми се, че шоуто беше уникално. Лека вечер!